95% от собствениците на автомобили пропускат функции, за които вече са платили. Но ето изненадата. Една от тях може да предотврати ремонт на двигателя за 3000 лева и повечето шофьори я игнорират. Една малка грешка на бензиностанцията позволява на мръсотията да се промъкне в горивната система, водейки до запушени инжектори и скъпоструващи повреди. Добрата част е, че вашият автомобил вече има вградено решение. Така че преди да похабите още пари, вижте този списък с 17 тайни функции на автомобилите, за които никой не говори, защото игнорирането им може да ви струва скъпо. Да започнем. Дистанционните ключове са станали все по-софистицирани, имайки до 15 функции. Ето 3 от тях, които много малко хора познават. Затваряне и отваряне на прозорците отвън на превозното средство. Знаехте ли, че можете да отворите прозорците дистанционно и понякога дори люка? Има 2 начина да направите това. Първият включва натискане и задържане на бутона за отключване за 3 секунди. Това работи при Kia, Volkswagen и Hyundai. При Honda или Volvo натиснете бутона за отключване веднъж, след това натиснете и задръжте. Вторият начин за управление на прозорците отвън автомобила е използването на ключа. Поставете ключа в ключалката от страната на шофьора и отключете, заключете автомобила. След това завъртете ключа по посока на часовниковата стрелка отново и задръжте, докато прозорците се отворят. Направете обратната операция, за да затворите прозорците. Втората скрита характеристика на дистанционните устройства е сгъване на огледалата. Много нови автомобили автоматично сгъват страничните огледала, когато заключите автомобила, но в някои автомобили можете да направите това с дистанционното. Ако имате GMC или Chevrolet Pickup или BMW, натиснете и задръжте бутона за заключване, за да ги сгънете. На по-новите модели Honda натиснете бутона за заключване веднъж, след това го задръжте втори път. Третата скрита характеристика на дистанционните устройства е дистанционно стартиране. Според Асоциацията за потребителска технология, 90% от всички нови автомобили трябваше да идват с дистанционно стартиране от 2020 година. Въпреки че това все още не се е случило, много автомобили вече имат тази характеристика. Ако вашето дистанционно има кръгова стрелка, тогава има тази функция. Въпреки това, дори някои автомобили без този бутон имат тази характеристика. При нов Lexus, Mazda или Toyota натиснете бутона за заключване 2 пъти, след това натиснете и задръжте при третото кликване. При BMW натиснете бутона за заключване 3 пъти в бърза последователност. Други характеристики на дистанционните устройства включват извикване на автомобила, скрити механични ключове и дистанционно паркиране. Консултирайте се с ръководството на вашия автомобил, за да откриете какви скрити функции пропускате. Знаехте ли, че има причина защо различните части на двигателя имат различни цветове? Производителите на автомобили правят това нарочно, за да ви кажат какво можете да ремонтирате или сменяте сами и какво трябва да оставите на професионалистите. Капачките за всички течности са склонни да бъдат жълти или сини, като мерника за масло. В други автомобили те могат да бъдат червени или зелени. Ярките цветове правят лесна идентификацията на мястото, където да поставите течности, така че да не е нужно да харчите пари за механик. Черните или сивите части, като блока на двигателя, трябва да се обработват от експерти. Разбирането на тази скрита характеристика може да ви спести пари, а следващата може да спаси животи. Според Националната администрация за безопасност на движението по магистралите, приблизително 156 000 инцидента се случват годишно поради пътни условия с лед. Производителите са проектирали няколко нискотехнологични и високотехнологични решения за това. Най-обичайното нискотехнологично решение е светлината на таблото във формата на снежинка или предупреждение за замръзване. Тя се появява като снежинка в средата на пътя. Този символ е жълт, когато температурата падне под определен праг и става червен, ако падне още повече. Температурният праг е различен за автомобилите. Например, светлината се запалва в Volkswagen, когато външната температура падне под 4 градуса по Целзий, а в Toyota този праг е 3 градуса по Целзий. Volvo е отвела тази технология една стъпка по-напред с свързана безопасност. Компанията събира информация от всички автомобили на пътя и предупреждава автомобилите на този маршрут. Jeep е майстор на тази игра. От около десетилетие всеки Grand Cherokee има поне един скрит отсек. Jeep се е забавлявал с клиентите си, като не разкрива къде се намира. Това прави автомобила по-сигурен, защото крадците няма да знаят къде сте скрили ценностите си. Освен сигурността, скритите отсеци правят автомобила по-организиран и ви помагат да максимизирате пространството. Няколко други марки също имат тайни скривалища. Infiniti G35 има скрита дупка в задната подлакътница за аптечка или други дребни неща. Volkswagen Golf има скрит отсек под седалката на шофьора. Toyota Hilux има скрит отсек в таблото, който функционира и като хладилник, което е страхотно за пътувания. Следващата скрита характеристика също е нещо, което Jeep прави доста добре. Никой не обича да пълни спукана гума,
но Nissan е намерил начин да направи това по-малко досадно. През 2008 година японският производител на автомобили е въвел предупреждение за лесно пълнене на гумите. Вместо физически да проверявате кога гумата ви е пълна, вашият автомобил ви уведомява автоматично. За да активирате тази характеристика, превозното средство трябва първо да бъде на паркинг с активирана ръчна спирачка. След това спрете двигателя, но оставете запалването в положение включено. Можете след това да започнете да пълните гумите. Външните светлини ще започнат да мигат, за да покажат, че предупреждението за лесно пълнене е активно. След като гумата достигне правилното налягане, автомобилът ще засвири с клаксона. Ако засвири отново и мигнат аварийните светлини, гумата е препълнена. Тази характеристика е налична на популярни модели Nissan, като Rogue, Altima, Pathfinder и няколко други. Други марки са въвели предупреждения за лесно пълнене в гамите си, включително GMC. Тази характеристика се намира в Suburban, Escalade, Tahoe, Yukon и няколко други. Ако сте купили нов автомобил или наемате такъв, как знаете от коя страна е резервоарът за бензин? Това може да изглежда като малък проблем, но причинява объркване и неудобство на бензиностанциите. За щастие има много лесен начин да разберете. Всеки индикатор за гориво има знак на бензинова помпа с малка стрелка, показваща къде се намира резервоарът за бензин. Тази характеристика е особено полезна, когато трябва да зареждате по пътя. В случай, че се чудите, тази характеристика не е нова. Автомобилите я имат от десетилетия, точно както следващата характеристика. Почти невъзможно е да намерите автомобил, който да няма поставка за капачката на горивото, наречена също държач на капачката за бензин. Но шокиращ брой шофьори не я използват. Висяща капачка за бензин не е само неестетична, тя е потенциален разрушител на двигателя. Много шофьори я оставят да виси на връзката, докато зареждат, надраскват боята и увеличават риска мръсотията и отломките да се промъкнат в резервоара за бензин. Други поставят капачката на покрива или багажника, събирайки мръсотия, която може да попадне в горивната система. С времето замърсителите могат да запушат горивните инжектори, да повредят горивната помпа и дори да доведат до пълен отказ на двигателя. Това е сметка за ремонт от над 3000 лева, която ви чака. И ето изненадата. Отнема 2 секунди да предотвратите този бъркотия. Поставката за капачката на горивото е точно на вратичката на резервоара, проектирана да поддържа двигателя ви в безопасност и портфейла ви не покътнат. Това е една от онези малки пренебрегвани характеристики, които правят огромна разлика. Заслепяването, причинено от фарове, е проблем за всички шофьори, особено за възрастните. Ето защо 14% от шофьорите над 65 години избягват да шофират нощем. Ето защо антизаслепяващите характеристики са решаващи. Най-простата и най-старата версия е антизаслепяващият бутон на огледалата за обратно виждане. Активирайки този бутон от основата на огледалото, намалявате заслепяването, подобрявате видимостта и повишавате безопасността. Шокиращо малко хора използват това. Ето защо по-новите автомобили имат цифрови огледала вместо това. Цифровите огледала са малки телевизионни екрани, свързани с камера отзад на автомобила. Друга характеристика, която помага за намаляване на заслепяването, са адаптивните фарове. Тези светлини се променят в зависимост от пътните условия и могат автоматично да се приглушат, за да избегнат заслепяване на шофьорите. Има нещо в светофарите, което кара хората да стават ужасни шофьори. 40% от автомобилните инциденти се случват на кръстовища с светофари или знаци за спиране. Ето защо няколко автомобила сега предлагат информация за смяна на светофара. Тази усъвършенствана характеристика за помощ на шофьора ви позволява да знаете кога светофарът е на път да се промени чрез мигане на светлина на таблото. Двете компании, които водят, са Audi и BMW. Характеристиката е налична на Audi Q7 и A4. Тази характеристика е налична на BMW-та с BMW Operating System 8.5 и по-нова. Има подобна характеристика в Subaru. Въпреки че не разкрива промените в трафика, ще ви предупреди, когато трафикът започне да се движи отново с малки бипкания. За да бъдем справедливи, повечето шофьори могат да се справят без тази характеристика, но със сигурност не без следващите две. Един от недостатъците на автоматичната трансмисия е, че не можете да я поставите в неутрално, когато батерията умре. Това означава, че ако вашият автомобил блокира други хора, трябва да чакате влекач. Всъщност има бутон за аварийно превключване или бутон за блокиране на превключването, скрит под скоростите. Този бутон обикновено се намира около лоста за скорости. Това е малка дупка, която може да се отвори с вашия ключ или плоска отвертка. Просто издърпайте това парче пластмаса, натиснете този бутон. След това превключете скоростта на неутрално. В някои други превозни средства бутонът за блокиране на превключването е под материала, който обвива лоста за скорости. Познаването на тази характеристика може да ви помогне да спестите много пари. Всяко дистанционно идва с резервен механичен ключ. Този ключ е полезен, когато батерията на дистанционното умре или батерията на автомобила умре.
Ще видите малък бутон отгоре. Натиснете го, за да освободите механичния ключ. За да влезете в автомобила, потърсете малка дупка под дръжката на вратата на шофьора. Отворете я с ключа, за да разкриете прорез за ключ във вратата. Тази скрита характеристика ще ви спести пари, но следващата може да ви спаси живота. Ако автомобилът ви някога ви каже, че се нуждаете от почивка за кафе, последвайте съвета му. Системата за откриване на сънливост е една от най-добрите нови характеристики за безопасност и може да ви спаси живота. Работи с помощта на камера за проследяване на лицевите черти на шофьора. Проследява признаци на сънливост, като често мигане, затворени клепачи или движения на главата. Някои системи също анализират вашия модел на шофиране и ви предупреждават, когато смятат, че сте уморени. Икона с кафе може да се появи на екрана. На Subaru автомобилът бипка бързо и показва икона с очи. Въпреки че повечето нови автомобили имат тази характеристика, тя обикновено е запазена за топ оборудването или като специална покупка. Това е по-популярна опция от следващата характеристика. Това е все по-популярна характеристика в SUV-тата с 3 реда и миниваните. Позволява ви да виждате по-добре пътниците от втория и третия ред. Огледалата за разговор са проектирани да улесняват наблюдението на децата, без да обръщате главата си. Много шофьори не знаят къде се намират. В Honda Odyssey или GMC Yukon огледалото за разговор се намира в поставката за слънчеви очила над огледалото за обратно виждане. Популярни превозни средства с тази характеристика включват Toyota Highlander, Toyota Sienna и Honda Pilot. Ако търсите по-усъвършенствани характеристики за безопасност, запазихме най-доброто за финала. Един от проблемите с стария темпомат беше, че не беше много интелигентен. Трябваше да останете на щрек през цялото време, в случай, че автомобил иска да смени лентите или има препятствие напред. С адаптивния темпомат ACC автомобилът ще ускори или забави автоматично, за да се съобрази с темпото на превозното средство пред вас. Оценява се, че 92% от новите автомобили, продадени в САЩ, имат адаптивен темпомат, но обикновено е опционална характеристика. Докато много шофьори вече са запознати с системата, не толкова много са наясно с ограниченията й. След като сензорите са мръсни или компрометирани поради неблагоприятно време, ACC вече не функционира ефективно. Това означава, че използването на адаптивния темпомат на ледени пътища или на сняг е по-вероятно да причини инцидент, отколкото да го предотврати. Това е друга характеристика за помощ на шофьора, която нараства в популярност. Помощта при аварийно спиране добавя допълнително налягане, когато стъпите на спирачката в спешни ситуации. EBA съществува от десетилетие, но все още е недостатъчно използвана. До 90% от шофьорите не прилагат достатъчно налягане на спирачката, за да активират EBA. В резултат на това, този инструмент за предотвратяване на инциденти не е толкова ефективен, колкото би могъл да бъде. Някои автомобили са отишли по-далече с използването на автоматично аварийно спиране. Автомобилът спира автоматично, когато открие препятствия. Въпреки това, дори системите ABA имат ограничения, едно от които е тъмнината. С разлика най-яката характеристика в този списък, нощното виждане ви кара да се чувствате като Джеймс Бонд или Батман. Нощното виждане помага на шофьорите да виждат отзад с помощта на инфрачервени сензори и термично изображение. Обхватът на камерите зависи дали е активен или пасивен. Активното нощно виждане ви позволява да виждате до 200 метра напред. Пасивното нощно виждане може да открие до 300 метра напред. За съжаление, тази характеристика е налична само на луксозни автомобили. BMW X5, Audi A8, Rolls-Royce и Mercedes S-клас имат нощно виждане. Въпреки това, има компании, които могат да модифицират вашия автомобил с тази характеристика, така че не се отказвайте от мечтите си за супергерой. За щастие, не е нужно да сте милионер, за да си позволите последната характеристика за безопасност, за която никой не знае. Виждали ли сте някога унищожен автомобил и се чудели как е оцелял шофьорът? Предната част на автомобила може да е напълно разрушена, но шофьорът е избягал с минимални наранявания. Това се дължи на гениалността на деформационните зони. Тази характеристика, въведена от Mercedes-Benz през 50-те години, сега е стандартна за всички съвременни автомобили. Деформационната зона е област на автомобила, която е проектирана да абсорбира кинетичната енергия на сблъсък. Деформационните зони обикновено са в предната и задната част на автомобила, с клетка за безопасност в средата. Когато настъпи инцидент, деформационната зона ще бъде деформирана умишлено, за да сведе до минимум ефекта върху пътниците. Този дизайн е спасил безброй животи. Има толкова много неща за автомобилите, които не знаем. За съжаление, това, което не знаете, може потенциално да ви струва 1000 лева всяка година.